Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Днес ще разгледаме основите на сигурната електроинсталация, една тема, от която буквално зависи безопасността на вашия дом. Електроинсталация, електротабло, бушони, защита, заземяване. Днес електроинсталация, от историята на бушоните до важността на заземяването. Реални примери, грешки и правила. Кратка историческа справка, ранни опити за защита, метални тръби, примитивни предпазители. Поява на бушоните през 20 век, жертващи нишки. Модерни защитни устройства, автоматични предпазители, диференциални защити и заземителни системи. Схема, входящ кабел електромер. Електрическо табло, групови автомати, бушони, контакти и уреди. Маркиране на пътя на тока и местата на защита. Роля на електрическото табло – разпределя, контролира и защитава енергията. Чести проблеми, лоши връзки, претоварвания, остарели кабели водят до пожари и повреди. Бушони, автомати и диференциални защити. Бушон – метална нишка, която се стопява при претоварване. Автоматичен предпазител, механичен електронен, многократно използваем, реагира бързо при късо съединение и претоварване. Диференциал RCD. FAI прекъсва приток на утечка към земя, защитава срещу електрически удар, дефектно-токова защита. Илюстративен пример. Кухня, микровълнова и кафеварка. Автоматичният предпазител на кухненската линия изключва при късо. Правилното групиране предотвратява масово изключване и улеснява локализацията на проблема. Опасни практики и класически грешки. Поставяне на автоматичен предпазител с по-висок номинал от препоръчания за кабела, за да не изключва често, води до прегряване и пожари. Временни ремонти, преки връзки, лоши контакти, неподходящи спойки, свързвания. Заземяване дава безопасен път за тока при повреда, предпазва хората от електрически шок. Изисквания – надежни заземителни шини, правилни връзки и измерено съпротивление. Примери за стойности – в общи инсталации често под 10 ома, в чувствителни под 1 ом. Практически указания – основни и кратки, различаване по външен вид, автомат, бушон, диференциал. Маркировки и значение, номинален ток, A, характеристики на изключване, B, C и така нататък. Предпазителят трябва да съответства на кабела и натоварването. Редовни проверки, контакти, съпротивление на заземяване, състояние на кабели. При неизправност, винаги професионален електротехник, не използвайте временни решения. История с урок. Майстор слага предпазител за бойлер с по-голям номинал, за да избегне изключвания, впоследствие кабелът прегрява и поврежда инсталацията. Урок. Правилно проектиране, оразмеряване и измерване преди монтаж. Сравнение на два сценария. Правилно оразмерена инсталация и диференциал и заземяване, по-малък риск, лесно откриване на проблеми, по-ниски дългосрочни разходи. Неправилно оразмерени и избрани предпазители и временни ремонти и липса на заземяване, повишен риск от пожар, електрически удар и скъпи ремонти. Ключови правила за запомняне. Таблото управлява и защитава инсталацията. Автоматите и диференциалите са първа линия на защита. Заземяването е жизнено важно. Заключение. Електричеството е удобство и отговорност. Инвестирайте в добра инсталация и професионални проверки. Бъдете отговорни към електричеството, грижете се за сигурността на близките си и до нови срещи в следващото видео. Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.